Ето го матрака. Това е матрак, на който слагахме малкият месин. Съблекалнята в залата за вдигане на тежести и в Търговище става дом през зимата за треньорът Илиян Събев, жена му и трите им деца. Аз спях тук, малкият месин, тук е моята съпруга до мен. Малкият месин спеше по средата ни, завивахме се. На земята, през зимата? Да, на земята. Е тук сме спали. Не получихте ли подкрепа от някого в този труден момент? Аз не съм и търсил. За мен в един момент аз не исках да кажа на никого. През 2020 година съпругата на Илиян остава без работа по време на епидемията. Принудени са да се издържат с неговата заплата като треньор в спортното училище, която е около 400 лева. Така се натрупват общо около 2000 лева за наем и ток и вода. Заради ниските си доходи те не могат да покрият сумата и напускат общинското жилище, в което живеят последните 4 години. Община Търговище не е предприемала принудителни действия за освобождаване на жилището. Наистина има заповед, с която в едномесечен срок от получаването е трябвало да освободи жилището, но по нашата наредба на общината, наймателите, които не си освободят жилищата, заплащат пазарен наем. А Илиян Събев готви истински шампиони в Търговище. Една от възпитаничките му е европейски шампион, а голямата му дъщеря е републикански златен медалист. Трудностите обаче не я отказват от штангите. В принцип не ми повлия много добре, но пак казвам, аз съм доста борбен човек. Залата винаги е била мой втори дом. Всичко идва от там, че примерно нашия спорт е такъв, че ние не вземаме пари от децата, както примерно някои други спортове, да вземат такса, за да дойде някой да тренира. И знаете как е в днешно време, много, много малко родители искат децата им примерно да се занимават със спорт. Трудностите са много в живота, но можем да се гъним, но няма да се счупим. Продължаваме напред. Сега с пари от клуба Илиян е наел квартира, но с платен наем само за 2 месеца, след което отново той, съпругата му и децата може да се озоват в залата за штанги.